Mare, tamo što ne ostaješ to. Zato Не можете как бе, какво ми скажете? Размешкате си правите. Айде, доста. Ева, баше работата какво ни за да ми затечат, не? Така, така. Че ще влажа седни дамки дом с кафе аз. Мама ти го откри. Видяно там. Душко, дека там си мушка? Ева. Не бе! Душа не бъде. Голеки паднеш. Лего. Оди там, отиди. Иди Душко и ти там. Айде, оди там. Пеле си най-младши. Деке, Душко, деке. Душко, Он паковата се, йо. ела бе. Добро утро, дед. Добре дошли. Айде. Ай си не. Оди седи малко за документация там. Седи малко. Та на клубата или дека сон? Седни малко. А? Много само. Симона. Голямо Айде. Татуле. Ръката си въдвани. Който мудо. Седи там, нали? Айде. Абе, брат, ти
Aí